Добър вечер на всички в YouTube каналът ми. Това видео го правя да ви кажа, че даже това стори, защото не мога да качвам видеа по-дълги от 2-3 минути в YouTube, защото има някакъв проблем. Не мога да разбера от самия телефон е нещо от настройки, не мога да го оправя. И помежду другото да ви призная, сега се сетих, че аз мога да правя всеки ден сторита тук. Както качвам всеки ден, че моето масажно студио, смисъл, правя си реклама на сторита. Самостоятелно се опитвам някакви неща. Много се извинявам на вас всички в YouTube, че не мога да съм активна. Им обещах. Имам няколко видеа, в които казвам, че ще направя видео, правя и нищо не правя. За себе си здравословно съм малко болна. Ще се оправя нормално. Какво исках да кажа за тук за YouTube? Че ще правя видеа всяка сутрин, ще правя сторита. Както кучето се чува, което чувате, това е кучето. Както за TikTok, защото там съм повече активна. Там може да ме гледате, защото там съм по-активна. Ще гледам поне един път на ден, тук да качвам нещо като влог от 2-3 минутки. Ще гледам да побера. Истината е да ви призная, че чак преди няколко дни разбрах, че новия ми телефон, има такава опция да спирам видеото на стоп и да го пускам пак, когато трябва да продължи. Това е много хубаво, така че мога да правя и аз влогове или там как му казват. Да, 2 минути минаха така. Желая ви весели празници, бъдете живи и здрави, румени засмяни, както казвам аз. Желая ви едни светли празници, една прекрасна, щастлива нова година. Желая ви 2026 да бъде една много по-добра година от тази и да сме много здрави. Най-вече здраве желая. Прегръщам ви, обичам ви. Благодаря ви, че ме следвате такава каквато съм и искам да кажа, че повечето ще видите и забележите, че вече името на канала е сменен, казва се Моят салон, Моят свят и така ще бъде. Тук ще има повечето за салона неща от до година. Живи и здрави, видеа, реклами и такива неща.